Защото съм останал с впечатление, че те са много и не вярвам пък, аз не вярвам в хора, които не могат да са добри професионалисти. Аз вярвам, че те не работят това, което искат. Естествено, че съм много бе, човек. Да, и просто искам тия хора, някой да ги подбутне, да им каже, пич, махни се от тази работа, бе. В тази работа си C-плеер. Аз тук взимам пари. Остави го това и отиди да правиш това, което обичаш, защото за какво друго го правиш? Ако не си добре в работата си, гаден, съсипан, такъв си и в живота. После си такъв фантастико, такъв си по спирките, гледаш тъпо, държиш се тъпо с приятелите си, както вече знаеме, и те ще се държат тъпо с тебе, размножаваше тази зараза извън работата. Това е раково образование, което се разпространява много по-бързо от положителната емоция. И смятам, че в един период някъде в нашето развитие на нашата държава, понеже много обичахме да слушаме родителици, които ни казаха, бе, ти са стани финансист, той не мога 2+2, братко, и в университето, че там дават пари. И така създадохме толкова много хора, които в момента са некачествени на работа, защото не работят това, което обичат, а не, че са лоши професионалисти, вероятно в това, което биха харесвали да работят, и не могат да се откъснат оттам. И живеят в един ужасен кръг, и техните деца ходят с моите деца в детска градина и аз трябва да се карам с тях в чатовете. Затова, моля ви, напуснете и си намерете работа.